Здравейте, аз съм Ники. Това е неудобен въпрос, на който не бих искал да отговарям. Извинявай. Следващия, добре. Три думи за себе си. Зло и овен, твърдоглав. Честита нова година на всички. Желая много здраве, много любов помежду ни, защото е необходимо просто. Колко твърдоглав? Много твърдоглав. Музика все още има, но е все по-трудно и по-трудно да оцеляваш. Това е контрабасчето ми. Пълсем. Стоян Копринков се казвам, барабанист на група Торнадо. Нашата музика е Торнадо. Честита нова година. Извинявам се, дали ще е възможно малко да ми коригирате камерата, понеже съм... Да, аз ще пробвам сам всъщност. Ето така. Оп. Супер. Да. Понеже не съм отрасъл много. Прости ни, че забравихме да коригираме кадъра. Нищо смисъл. Но то хората са различни, затова светът е интересен. Да. Аз съм Боби, свира китари в групата. Аз съм Христо. Честита нова година на всички, бъдете живи и здрави и много положителни през новата година и занапред. Най-нестандартното нещо, мен не ме бива по тия работи, аз съм много